малко от малко. От обратната страна си върши, Мария. Едната е такава като то, другата е хапнена. Яна, попих се. Какво музиката? На това бе майко, който ще сте бил. Много е, иначе то е чисто, то долу е лъскнато просто. Ма той е с филтър, тази вода, която влиза тук в решетките, минава през филтър и се връща обратно в басейна. Такава чистота е вътрешна. Сега гледай го, що прави. Браво, този път си напред.